Добър вечер! Утре времето ще е променливо и ветровито, но топло за сезона. Денят ще започне с значителна облачност и мъгли в низините. Облаците над Западна България обаче бързо ще намалят до слънчево, а над Източна ще се уплътняват. Там ще е ветровито. След обед ще има и слаби валежи. При вечер облаците над цялата страна ще намалеят. Вятърът ще е южен и допълнително ще повишава температурите, особено на север от планините. Минималните ще са между 4 и 8-9 градуса, а максималните от 10 до 15-16 градуса, по-високи в местата с повече слънце и топъл вятър. В планините ще е ветровито с променлива облачност. В източните части на Родопите, Стара планина и Странджа след обед са възможни слаби валежи. На 1500 метра се очакват 5-6 градуса, на 2000 около 1. Докато в Източна Европа се наслаждаваме на мека есен, в Западна е с 5 до 8 градуса по-хладно от обичайното. В Великобритания температурите падат под нулата, а във Франция и Испания са само 2-3 градуса над нея. В Пиренеите, Алпите, Норвегия и Шотландия се очакват снеговалежи. Над Западните Балкани ще е ветровито и дъждовно, но с високи температури. Циклонът Клеопатра, който донесе проливните дъждове по Средиземноморието, се насочва към централните части от континента. Той ще затихне над Унгария и Полша. Над нашата страна ще преминават облаци от неговата периферия, от които слабо ще превалява. През следващите дни друг вихър, събрал студен въздух край бреговете на Гренландия и Северно море, ще заеме мястото му, като застудяването в Западна Европа ще ни осигури още няколко дни топло за ноември време. В четвъртък вятърът и температурите у нас ще останат почти без промяна. Ще има и доста облаци, но ще се разминем почти без валежи. В петък преди обед на много места ще ни трябва чадъри, защото очакваме дъждове. След обед валежите ще спират и облаците ще се разкъсат. Съботния ден ще е с приятни температури. Сутринта ще започне с мъгли, които ще се разсеят до слънчево. В неделя ще захладнее, ще е облачно. След обед ще завали дъжд, който ще продължи и в понеделник, когато в планините се очаква и сняг. Утре обаче ще е топло за сезона. На запад ще има и слънце, а на изток слаби валежи. Още за времето може да намерите на Синоптик.бг. Сега останете с Big Brother All Stars. От мен приятна вечер!